Украинският президент Володимир Зеленски попадна в епицентъра на надпреварата за Белия дом. В рамките на няколко часа той разговаря както с кандидата на демократите Камала Харис, така и с този на републиканците Доналд Тръмп. Въпреки размяната на критики между Зеленски и Тръмп, милиардерът обяви публично, че все пак ще имат разговор. Какво си казаха по време на първата си от 5 години среща, разказва Джанан Дурал. Искри хвърчаха между двамата, преди да се изправят очи в очи. Позициите им се разминават не само за войната в Украина. Зеленски обвини Тръмп, че не е наясно със ситуацията, като твърди, че ще сложи край на конфликта. Напрежението между тях е още от процеса по импичмент на Доналд Тръмп, в който беше замесено името на Володимир Зеленски, с твърдението, че милиардера е поискал от него да му осигури компромати срещу Джо Байден и сина му Хънтър. В дните преди срещата по нищо не личеше, че двамата имат желание да разговарят. Тръмп обвини украинския лидер, че отказва да сключи споразумение с Москва. И все пак, минути преди 10 часа местно време, Зеленски влезе в Тръмп Тауър. За мен е чест да се срещна с президента Зеленски. Той е преживял много. Вероятно, почти няма друг човек, който да е преминал през нещата, които той трябва да изтърпи. Изминаха 5 години от последния ни разговор. Разбира се, че бих искал да обсъдя с вас предизвикателствата, пред които сме изправени. Вярвам, че сме единодушни по въпроса, че войната в Украина трябва да бъде спряна и Путин не може да бъде оставен да победи. Украина трябва да надалее и ще ви представя подробностите около плана как това да стане. Зеленски обясни, че е избрал да се срещне и с двамата кандидати за Белия дом, защото не може да чака до ноември, за да знае с кого ще си сътрудничи. Имам много добри отношения и с президента Путин и се надявам, че това ще помогне, ако аз спечеля, да сложим бързо край на тази война. С мен имате по-добри отношения. За танго са нужни двама. Доналд Тръмп често е чуван да повтаря част от опорните точки на Москва за войната. По време на дебата срещу Камала Харис този месец не отговори на въпрос дали иска да види Украина като победител. Не казва и дали според него Киев трябва да се откаже от част от своята територия, за да спре руската офанзива. Остри критики към Зеленски дойдоха от републиканците заради посещението му в оръжен завод в родния град на Джо Байден, Скрантън. Според тях Зеленски води кампания в полза на демократите и това е намеса в изборния процес. В четвъртък вечерта Зеленски се срещна и с Камала Харис, която критикува Тръмп за позициите му за конфликта в Украина. В страната ми има хора, които биха принудили Украина да се откаже от голяма част от територията си, които биха настоявали да приеме неутралитет. Тези предложения са същите като на Путин. Това не са предложения за мир, а призив да се предадете. А това е опасно и неприемливо. Зеленски разговаря и с настоящия американски президент. Макар Джо Байден да не откликна на призива да даде зелена светлина за използването на оръжия с далечен обсег срещу Русия, обеща, че подкрепата на Вашингтон за Киев ще остане непоклатима и обяви нов пакет финансова помощ на стойност 8 милиарда долара.